Добре дошли в подкаста Back to Bulgaria. Аз съм вашия хост, Анна Мария Андреева. И днес имам удоволствието да ви представя Мариела Пеева. Откакто се завърна, тя подкрепи българите да имат по-висока самооценка. Аз исках по някакъв начин да мога да допринеса как българите да си повдигнат самочувствието. И един език и един начин. Преди едва 4 месеца тя заедно с съпруга и сина си решава да се завърне в България след 15 години в Кипър. И сега живеят в Пловдив. Да. Пловдив е страхотен, уникален град. Да. Човек много е зелен, тук много ме зарежда. Каза от началото си имала предвид да се завръщаш, но какво те бутна? Сещам се нещо, което е много важно. Имаше един период, когато се прибирах в България и бях много голям хейтър. И нямах търпение да се прибера в Кипър. В този епизод Мариела ще сподели как е взела решението да се върне в родината, което може би е разковничето на прибирането в България. Много важна тази част, гражданската отговорност. Да комуникираме. Да не е страх, да не е срам. Реалността е, че от нас започва. Да. Ние сме промяната, ние сме държавата. Нейната история е доказателство, че завръщането може да бъде вълнуващо начало и ще вдъхнови всеки, който се замисля за подобна стъпка. This is the Back to Bulgaria podcast. Discover life in Bulgaria, one story at a time. Здравей! Здравей! Много се радвам да съм тук. Много благодаря за поканата. Дали можеш да ни разкажеш нещо за себе си, което може би не бихме разбрали от първи поглед или от първи разговор с теб? Супер интересен въпрос. Аз на 18 заминах за Кипър. Имам страхотни приятели от Добрич, от гимназията, с които до ден днешен поддържаме връзка, приказваме си. Даже през 15-те години изтръпвам, имам гузбамс в Кипър, с няколко от тях не спряхме да си говорим. Ежедневни разговори, просто и сега като се пребрах се едно, нищо никога не е спирал. Продължавам да имам гузбамс, но съм благодарна на тези приятелки, че останаха толкова верни и аз се радвам, че не спрях да инвестирам в тези приятелства за всички тези години. Да. Приятелства на 15 години. Това е със сигурност много трудно и не всеки може да поддържа изисква приятелства. Много труд. Да. Особено в разстояние за толкова много време. Да. Трябва да звъниш, да се интересуваш, да питаш. Да. Не можеш да изчакаш просто да си мислиш, що ще си... нещата ще бъдат наред. И до ден днешен, днеска се чухме с нея. Много хубаво. И аз така също, защото аз съм се преместила от Щатите и там имам много приятели. Не ги оставям на мира. Така трябва. Не ги оставя на мира. Искам да поддържам и приятелства. Понякога хора се съмняват или ги е страх, примерно да пробват нещо ново и да отидат някъде в чужбина или в друг град, защото ги е страх, че ще си загубят приятелите там, където са били. Но не е задължително. Не в никакъв случай. И приятелства се създават и в новата среда. Ако си отворен и допускаш да бъдеш уязвим, тогава ти отваряш врата да намериш много нови приятели. Да, много съм съгласна с теб, че всъщност изисква желание да поддържаш приятелства, но също да създаваш нови приятелства. Да. И това е друго нещо, което аз лично се притеснявах, когато се преместих в България. Съвсем нормално. Как ще си създам нови приятелства? Защото аз съм такъв човек, който не ми е много трудно да се създам приятелства, но се чудих дали в България ще мога да комуникирам, да се разбирам с хората, как ще се вливам в културата и в обществото. Но в крайна сметка се получава. На то обществото ни има нужда от такива хора. То просто ти и сестра ти идвате точно в момента, в който обществото е гладно за такива хора. Защото трябва да има бунтари, трябва да има... ако бяхте родени вие преди, във времето на Левски и на Христо Ботев, щяхте да бъдете не въстаници, будители. Будители. Точно това е. Будители.
Така че абсолютно се вписваш. Аз съм убедена, че много хора искат да бъдат покрай теб, защото имаш този готин вайб, моята любима дума вайб. Тази готина аура, така и така. Благодаря. Да. Малко да се върнем обаче Добре. на това, което каза за преди да се преместиш в Кипър. Имаш ли, нали, защото съм чувала от други хора, че в гимназия, особено преди да завършват, понякога се говори за това, че трябва да се учи в чужбина или трябва да се отиде в чужбина. България не е опция, примерно. При мен лично не. Аз не съм имала това за цел. В първите няколко години, 8, 9, 10 клас, нямала съм за цел да уча в чужбина. По-нататък се зароди тази идея, като беше предложена от моята майка, тъй като тя намери, че в университета, в главния университет, който е в столицата на Кипър, Никозия, предлагат пълна стипендия за ученици с висок успех. И оттам в 11 клас мама ми го предложи и аз реших, окей, аз така и така съм зубърче, няма да имам проблем с един TOEFL. Ще го изкарам, няма страшно. И още от 11 клас, всъщност аз знаех, че ще уча в чужбина. Още от 11 клас. Но и винаги съм знала, че ще се върна. Това беше много интересно. Аз не горях от нетърпение да замина и всъщност си планувах, че след магистратурата и така нататък ще се прибера обратно в България, защото ми липсваха приятелите, бабите ми, семейството, което е тук. Но не съм го чувала това, че в България, че в чужбина е по-добре. Защо не съм го чувала? Смятам, че защото самото образование, което получих в България, аз усещах, че получавам. Аз усещах, че знам, аз усещах, че мога. Чувствах се, че съм в културна среда, водиха на постоянно на театри. Не се чувствах, че някоя друга държава може да ми даде повече. Чувствах се, че ми е достатъчно. Учихме, натискаха и то не по такъв гаден начин, поне аз не съм го усещала така, но си имаше от основното училище, от first grade, от първи клас до 12 клас, много здраво учене. Супер, много се радвам да го чуя това всъщност. Да, абсолютно, и като човек, който се занимава с образование, като човек, който има дете, което започва в първи клас, като човек, който е работил в училища в чужбина и съм работила с деца кипърчета и англичанчета, абсолютно много ни е готина образователната система, но като всяка друга трябва да се модернизира. Можем да учим само by the book и да четем и да подчертаваме и да правим диктовки. Изисква се да се пипне, да се правят проекти, но това е въпрос на друга тема. И може ли да разкажеш малко за как всъщност беше в Кипър, как беше университета, след университета остана за 15 години? Да. Разкажи ни малко повече с голямо удоволствие за този опит в Кипър. Да. Като заминах точно след 12 клас и пристигнах и почнах октомври месец, почна един рев. Непрекъснато обвиняване на майка ми. Защо съм тук, колко е гадно, как е ужасно, как ми лисат приятелите. Но почвам аз в университета. И какво да видя? Огромна българска общност с топли, готини хора, които веднага ти намират работа. Във всички предмети имаше поне по един българин в клас, където можехме да се подкрепяме. Да. Това е страхотно, че имаше българско общество. Огромно от 50-60 човека. Наистина, да. И там запознах с моят прекрасен съпруг също така. В университета. Двамата сте били зубари. Нърд в добрия смисъл. Да, бяхме готини нърдове, да. И аз така за това, че се радвам на други такива. Да. Това ме успокояваш. Ученето ме успокояваш. Даваше ми sense of purpose. Така чувство, че нещо има смисъл. И после, като започнах да ставам възрастен, това много ми липсваше. Много. Като почнах работа, като свърши университета и просто нямаше го това. Исках да се подготвям за нещо. А живота стана една... Нали знаеш, рутина. И мен ми се учеше и затова научих толкова много езици. Знаеш 4 езици? Да, като
Да. Гръцки, английски, руски и разбира се български. Защо след като завърши, реши да останеш в Кипър? Имаше ли възможност да се върнеш в България или целенасочено остана в Кипър? След като завърших, си намерих много готина работа в една инвестмент банка и бях супер горда от себе си. Леле, толкова съм млада, така готина работа, на 22-3. После се завъртя един бизнес, който купихме с мъжа ми. И общо взето, така назавъртя с живота. Така назавъртя просто живота. Не сме го планували да оставаме. И винаги on the table е било да се върнем. И даже по някакъв път се чудим, леле, колко години останахме и защо? В смисъл, защо двама българи, той от Пловдив, от най-любимия ми град. Пловдив е страхотен, уникален град. Да. Всеки, който води тук е направо възхитен. Направо, аз все още аз сигурно още години наред се възхищавам. Аз съм само 4 месеца тук и просто чак ми става неудобно по някакъв път, като сме с някакви познати, защото мале, какво дърво, уникално. И те, извиняйте. Пак мъжа ми, леле, колко е зелено. Човек, много е зелено, тук много ме зарежда. И чак по някакъв път си викам, добре, дай да по-релакс, че хора смятат, че нещо не има. Но сте останали в Кипър доста време. Много През време. това време каза, че всъщност сте имали 2 малки бизнеса. Да, значи единият беше общ. И двамата се напуснахме офис джобс. Взехме заем, купихме едно бизнесче, въобще не знаехме какво правиме. Много бачкахме, по 60-70 часа. А той общо с образование ли беше? Не, като Western Union беше нещо. Но не е Western Union, система за изпращане на пари. Няколко месеца след като родих, ми се появи идеята за системата за ранно детско развитие Киндиро. Значи тогава в Кипър мога смело да заявя и да твърдя и сега гледайки обратно, виждам, че може би съм една от първите, които вкараха в държавата нещо свързано с ранно детско развитие. Мен това ми липсваше. Аз сещам как пишех по групите, дайте някакви неща за развитие на тези деца. Имам 10-месечен син в Кипър, между другото, майчето 4 месеца. 4 месеца. Както в Америка. Колко е? 3? В Америка май 2 седмици. Точно да се интересувам супер много от ранно детско развитие и какво мога да направя, за да му стимулирам мозъчето, какви упражнения, тялото. И така установих, че в Кипър не се предлагат такива програми и почнах да търся в интернет. Тогава една моя приятелка ходеше с детето си тук в България и тя ми каза, ето те упражнения можеш да правиш. И аз започнах да ги правя, толкова много ми хареса, с музика, всичко. И така, много интересно се получи. Аз свързах с дамата, която е главният представител за Европа. Харесахме и започнахме. Изключително добре тръгна. Хората много им хареса. Аз в Лимасол бях бейст. Да, звучи, че добре се развиваше бизнеса, че се развиваше самата инициатива, но... Добре се развиваха, но не перфектно. Нали? Защото си има една цена, която човек плаща, когато си следва мечтите. И повечето пъти е тая финансова стабилност. Защото много по-лесно щеше да ми бъде, ако бях избрала да работя в компания. Имам си образованието, имам си това, имам си онова, но аз усещах, че има нещо повече, което мога да направя. Искам това, което правя, да носи смисъл, да променя нещо. Не мислех толкова за пари, колкото как искам да изследвам сърцето, my calling, нали, призванието. Да. И, както нас сега. Да. И просто бяха добре нещата, но финансово в никакъв случай не бяха стабилни. Можеха да бъдат много по-стабилни. Всъщност вече си мислила да се завръщаш в България. Ти каза от началото си имала предвид да се завръщаш, но какво може би те бутна? Добре. Да се завърнеш? Да. Значи, сещам се нещо, което е много важно да споделя, че имах един период, в който не исках да се прибирам в България. Значи, винаги съм имала
мисълта, заедно с съпруга ни сме имали идеята един ден може би. Обаче тя беше бледа, не беше въобще конкретна, нямаше план, нямаше стъпки. Мислили сме си го, един ден може би ще. Кога ще е той един ден? То като си купиш апартамент в другата държава, значи няма да дойде този ден. И имаше един период, както ти казах, в който се прибирах в България и бях много голям хейтър. Колко е зле тук. Нали, не съм го казвала на хората, обаче си го мислех и нямах търпение да се прибера в Кипър. Все нещо не ми харесваше, все нещо негодувах, все си мислех как ми е по-добре в Кипър. Нали, той са в първите 5 години, може би. Доста млада съм била тогава. И съм се прибирала и в Добрич, между другото. Когато съм се прибирала, не съм ходила... Аз никъде не бях ходила в България. Сега, последните 5 години, вече като съм по-зрял човек, почнах да пътувам, откакто се роди моето дете. Което може би е разковничето на прибирането в България. Бях той хейтър. И не знам как въобще... Как съм си мислила такива неща. Малко ме е срам, честно казвам, като се сетя. Обаче срама е хубаво нещо, защото осъзнаеш, че си мислил по начин, по който вече не мислиш. Да. И по време на COVID, можете да се представите, не искам в никакъв случай да влизам в подробности, но какво се случва с бизнес. Какви групи, какви класове, какви 5 лева, както се казва на български жаргон. Няма такива работи. И тогава лежим веднъж един път с моя мъж лежим си на леглото към 10-11 часа и аз и си говорим така релаксирано. И аз му казвам, какво правим тук, човек? Той, не знам. Чакай, той ме гледа, не знам. И аз казвам, дай да си би Мишута, бе. И той, да, бе, що не? Дай си би Мишута. Айде да си би Мишута. Бих ми си Шута. И почна да се радвам. Да, ама не. Отне страшно много време. А ние в никакъв случай не искаме да се прибираме и така без работа, просто няма как. Тъй като имаме дете. Няма ми как да имам... Нали, може да се прибереш за известно време с някакви спестявания, но не се чувствахме окей. И да, идеята се зароди по време на COVID. Озря. Ни правихме опити през всичко това време, но се удрахме на камък. И не можеш да се представиш колко гаден не стана живота, за да можем да се приберем в България. Значи, аз много вярвам в Бог, в съдбата, в юниверс, в смисъл в Бог. Той Бог е всичко. Да. Просто ни стъжни животеца. Ама буквално ни го направих ад. За да можем да видим, че друга опция няма. Просто... За да доведе обратно. И в момента, в който стъпах тук, всичко ме потръгна. Наистина, чукам на дърво, благодаря на Господ, няма са кръста, за условията, и трудностите ще се разплача, които ни изпрати, за да вземем тая стъпка, защото той буквално на изрита. Просто ни каза, нямаш място повече тук. И просто последните години също усещах това, което не може да го опиша. Аз даже написах една песен. За мечтата ми и усещах как нищо не е... Звъняха ми приятелки, как си, Мариела? И аз ви казвам, средно, медиум. Пак ли медиум? Викам, докато не се прибера в България, това ще ми е отговор. Медиум. И винаги беше медиум. Просто усещах че не съм си на мястото. Като че почвата не е полезна за корена, който имам аз. Да. Значи, тая фраза тя ми се избистри сама, че не е тая почва моята. Не чувствам тук пълнота. Да. Не мога да се изпълня. Чувствам празнота и тъга и нищо не може да я запълни. Да. Това е нещо всъщност, което мисля, че много българи в чужбина изпитват. Аз не искам в никакъв случай да зачукат някаква супер такава патриотка, супер България is the best, другите държави is много зле. Не, Кипър беше супер. Аз нямаш как да живея 15 години, ако е зле. Но за мен Кипър е винаги една отворена страница, няма въобще goodbye или с Богом.
е само чао, тъй като моята майка живее там, брат ми, племенника ми, аз ще си ходя, много често ще си ги виждам, така че той се остава моята втора родина, аз се обожавам им езика, обожавам им храната, обожавам ги, така че да. Приятели в щатите, особено майка ми е пример, който и тя чувства това, че корена не е в правилната почва, както се казва. Да. И когато си мислят за България и за това, което може да направят тук, нали, това ги дърпа всъщност към България. Откакто се завърна, какво ти е впечатлението и всъщност с какво тук си започнал да се занимаваш? Както се прибрах, още на първата седмица стоях си на терасата, гледах залеза, изгрева. Най-накрая усетих едно облегчение. Не мога да го опиша с думи, все едно нещо вече най-накрая. Наред. Той, което най-накрая е наред. Не, че всичко ми стана цветя и рози. Нищо подобно. А просто едно облегчение. И реших, чакай сега. Аз усетих, че има нужда от преподаватели, такива по-интересни на английски. Защото усетих, че аз имам бизнес нюх. Не е само, така го усетих, отгоре ми дойде. Ходя насам-натам. И аз точно усещам как, аз съм преподавала английски и в Кипър, имам там сертификати за преподаване, на китайци съм преподавала. И реших, че ето това е нещо, което мога да направя. Защото българина няма какво да се лъжим, има ниско самочувствие. Средностатистически е българин. Така ли е? Така ли мислиш? Средностатистически обаче. Да, има ниско самочувствие за това, че за България, може би. Примерно, ако седне до един швейцарец, той сами са по-глупав от швейцареца. Не. И аз исках по някакъв начин да мога да допринеса как българите да си повдигнат самочувствието. И един език е един начин. Да се отворят врати, да види, че той въобще не е нищо по-ниско от другите, че всъщност може и да е много повече, отколкото си мисли. И започнах да качвам. Направих се страничка Learn English with Mariela. Качвам много забавни видеа, много такива разчупени. Примерно, едно от видеята беше, когато си направил CV с ChatGPT. И отиваш и My name is Mimi, I from Добрич. Такова супер смешно и интервюраща така кима. Просто това е най-важното, което аз опитам да предам като меседж, че акцента е бонус. Това означава, че освен езика си знаеш още поне един, както ние трябва да сме супер горди Eastern Europeans, че говорим минимум 2 езика. Така че въобще няма от какво да се срамувате, трябва да се гордеете. И аз точно това правя по забавен и готин начин, с гледане на филми, с песни, с хумор, с иновативни методи и с учебник, разбира се. Има нужда. Ако нивото е ниско, разбира се, започваме с ABC и с такива неща, но... базови. Да, базови, точно. И с това е едно от нещата, с които занимавам. Хората вече се усетили, аз съм така всестранен индивид, всестранно развита. И с много неща се занимавам, но това е едно от най-важните. Да, това е страхотно и още като първо си говорихме за това, което искаш и се занимаваш в България. Също ми харесва това, че искаш да повдигнеш самооценката и самочувствието. Самочувствието на българи. И затова, знайки един език, вече се знае. Или имайки смелостта да се изрази, тогава вече почва да усещам, чакай малко. Аз равноправен с този човек, какво го прави? И друго нещо, което трябва да ме в предвид, че там германци, австрийци, тяхните езици са по-близки до английския, а нашия е много по-различен. Така че на нас ни е още по-трудно. Още повече трябва да се гордеем. Да, точно така. Много ме радва това, че имаш такова призвание да помагаш на хора да се чувстват по-добре. Много българи искам да го чуят това и мен поне ме накара да се почувствам невероятно. World Bank е пуснал в момента, не знам дали е точно сега или може би от няколко месеца е достъпно за хората, но е един репорт, който е за доходи. И България, и се са различни цветове. Зелено, светло-зелено, жълто. България е от богатите държави в света.
Да, скоро стана. Аз в никакъв случай не съм някакъв абсолютно заблуден човек, който не вижда реалността. Естествено, че имаме над какво да работим като държава и като общество, но аз с всяка изминала година, когато се прибирах в България, виждах подобрение. И всеки път го казвах на хората. Ето тук пътищата са по-добри. Ето тук е по-чисто. Влизам в България и мирише на чисто. И моята мечта е един ден, когато вляза в някоя сграда или в някакво училище, или просто разхождам по пътя и видя колко е чисто, колко е лъснато, колко хубаво да мирише и да си кажа: ей, това е то, българска работа. Не искам да казвам, искам също нещо друго да кажа, което не знам как ще го формирате и как ще го сложите. Не му задай този въпрос, аз искам да го кажа. Добре. Българите навсякъде сме супер ценени, защото много работим, защото сме много отдадени, защото сме много интелигентни, защото сме много амбициозни. Но защо не ни се работи в България? Аз това не мога да разбера. Щом в чужбина работиш здраво и се разцепваш от работа и изкарваш хубави пари, разцепи се и тук. И тук бачка е здраво. Защо трябва... Нали, аз сега се прибрах, така че още съм така ход, но искам да кажа, че виждам много интелигентни млади хора. Виждам, че хората се стараят. Виждам подобрение в комуникацията между хората. Дори в сектора на ресторантьорство и кафе. Но просто аз се държа уникално с хората. Аз няма начин да вляза на цупена едно кафе. Не, аз влизам: добър ден, едно кафе, моля, сингъл. Моля? А как се казва на български сингъл? Една доза кафе. Нищо две. Има ли мляко не от крава? Ядково мляко имате в предвид. Викам: да, това искам. И как този човек да бъде издухан с мен? Той може да се го позволи. Дори най-смръщеният човек, който иска да ти каже нещо тъпо, ти като му кажеш: готина буза имате, откъде се я взехте? Зеленото много ви отива. Да. И той ще си каже: благодаря. Обаче ти като му се усмихнеш, като направо не му даваш шанса той да бъде друг. И обзето даже някъде ще си хвърли буклука, обаче много внимавам на кой какво казвам, нали? Защото ако е някой на 2-3 чашки и аз направя забележка, нали, после ще трябва да си плюя по петици. Всеки път гледам, ако може да направя положителен коментар. Нали, аз сега го преувеличих. Сигурно съм била по-мека. Но ако мога да направя положителен коментар, т.е. да дам на някой обратна връзка по положителен начин за нещо, което прави, и той може да направи по по-добър начин, не ми пука, че той някой може да не ме хареса или да ме смята за странна, така. Аз знам, че той си е моята работа. Аз имам много силна гражданска отговорност. Просто като видя, примерно, тинейджери, големи деца, се люлят на малка люлка, да пушат, да се легават, отивам: извинявайте, момчета, може ли вниманието ви за малко? Да. Смятате ли, че е окей на тая люлка така се люлят? Не ви отива, бе, колко сте готини, така добре облечени, защо го правите? И те: извинявайте, госпожа. Усмивката и твоето държание определя какво ще ти се върни. Да. Много хора, нали, все още говорят в България, че хората са много негативни, че намръщени, не са усмихнат, бла. Ама реалността е, че от нас започва. Да, ние сме промяната, ние сме държавата. Много важна тази част, гражданската отговорност. Да. Да комуникираме първото. Да не е страх, да си казваме: то цял живот е било, ти ли ще го оправиш? Я си мълчи, ще си кажа, че си проблемна. Я мълчи там. Няма мълчи. Аз имам много силна гражданска отговорност. Просто като видя, примерно, тинейджери, големи деца, се люлят на малка люлка, да пушат, да се легават, отивам: извинявайте, момчета, може ли вниманието ви за малко? Да. Смятате ли, че е окей на тая люлка така се люлят? Не ви отива, бе, колко сте готини, така добре облечени, защо го правите? И те: извинявайте, госпожо. И винаги благодаря за начина, по който се държат с мене. Значи може да им е работа, може да им се плаща, може всичко, аз винаги им благодаря. И като видя, че някой прави повече от обикновеното, винаги казвам: страхотно обслужване, направи ми много уникално впечатление, браво, точно за тая работа си, примерно, или нещо. Не може само лошо. Трябва да насърчаваме, да. И много хора ми викат: тая енергия, що хабиш?
Що да е хабибе, аз се влагам в родината си. Един ден моя син ще живее. Инвестиция, енергия, моя син един ден да живее. И той вижда тая майка, която постоянно негодува срещу, примерно, като някой цапа, чупи. Той вижда, не се цапа, не се чупи, цени се. Да. Точно така. Да. Трябва все повече и повече да се подкрепя и да се насърчава доброто. И доброто отношение, и доброто държание. Да. Такъв ми е характер, че винаги всичко да е фер, но ще чуваш там някакви коментари, някой ще обсъди, някой няма да те хареса. Ама ако си решил така да си живееш живота, няма страшно. Да. Твоите хора ще ги намериш. Те ще намерят. Да. Когато се връща някой път човек в България, очаква да е наготово. Много точно го казваш. Не е наготово и тук трябва да си създадеш общество, да си създадеш апартамента, работата на едната страна, но приятели, за отношение, това, което искаш да виждаш пред тебе, си го създаваш. Абсолютно. Сега, когато си тук вече 4 месеца, има ли нещо за тебе, което виждаш в следващите идващи години, 5 години примерно, което искаш да се случи, което искаш да се случи в бъдещето за себе си, за България, за семейството ти, за обществото? Да. Супер въпрос. Не съм мислила много по него. За обществото и за България. Какво бих искала? Бих искала за България. Аз много обожавам селския туризъм. Така че бих искала да се обърне внимание на все повече и повече български села. Парламента, ние, всички заедно, дори и самите граждани на селцето да замажат, да купят една боя, да се замаже някаква къщичка, да се пооправи. Аз много обичам българските села. Сега последно бях в Копривщица. Постоянно бях с настръхнали ръце. Иска ми се българина. Той вече е европеец. Ние винаги сме били европейци. Ние вече сме европейци. Аз го виждам. Но иска ми се още повече да си повярва. И да бъде добър един към друг. Не да си завиждаме, не да си подливаме вода, не да завиждаш на другия за прогреса му. Питай го, как го направи. Да. Мога ли да ти бъда от полза? Отиди, научи се, отвори си и ти нещо, направи, но не подливай вода на другия. Да станем по-сплотени. И това е със сигурност нещо, което се подкрепя и ти лично допринасяш към това, което разбирам. Опитвам се. Така да възпитавам моя син, моя мъж е абсолютно същия като мене. Наистина много... това, което виждам, че ще стане. Виждам, че ще се оправят пътищата. Знам го. Виждам, че България ще стане по-чиста. Просто искам българите да не казват, те управляващи не стават. Ние сме държавата. Колкото нашето съзнание расте и ние четем, и се образоваме, и сме културни личности, ходим на театър, инвестираме в театъра, а не само по баровете, което няма нищо лошо, но толкова повече ще се повдигне самата държава. Ние сме държавата. Аз не спирам да го повтарям, защото просто аз на 100% го вярвам и го живея. Аз ставам и начинът, по който си живее живота, е за да съм в полза. Със сигурност имам лоши дни. Аз съм човек, където не се справям, където имам тъп ден, държала съм се тъпо с хората, направила съм и аз някаква грешка, но гледам в по-голямата част от деня и от ежедневието да съм един гражданин, който му пука. И пука за другите, да ни пука да не си хвърляме през колата, като видим буклук, да си купим щипка. Който знае, моля се напишете долу в коментарите откъде се купуват тези щипки за буклуци. И това е нещо, което искам. Да гледаме ние какво можем да направим. Да, защото всичко зависи от нас. Да. Ние сме всички хора, правим грешки. И аз правя грешки, всеки прави грешки. Това ми е идеала, нали? Със сигурност аз ще правя още грешки и не винаги всичко се случва както искам, но нали, поне целта ни да
Да сме добри, да сме всеки съвестни. ден да се забуждаме поне с тази мисъл, че е нов ден, Да. че е нов ден с нови предизвикателства, но не може да се справим. Да, абсолютно, да. И то черногледия човек, той винаги търси лошото. Така че ще го намериш. Ще го намериш със сигурност. И аз също ги виждам дупките, аз също виждам фасовите, аз също виждам занимарените неща, но тревата не е по-зелена от другата страна. Просто не е. И надявам се, моля се, Господ да ми дава все така добри условия и да продължавам да съм позитивна и да виждам доброто. Защото не винаги имаш силата да виждаш доброто. Нали, това е, че по някой път така ти е тежко и така ти е тъжно, че не можеш да виждаш доброто, така че пожелавам го на всички хора да са живи и здрави и да имат силата да виждат доброто. На тази нота и с този израз за пожелание, искам да ти благодаря на теб, че участва в нашия подкаст, че се разказа историята. Мисля, че много научихме и беше много ценно да чуем особено за твоя опит, за това, което е било в Кипър и това, което все те кара да обичаш България, да обичаш Обожавам живота България. тук. Да. И искам и аз от своя страна да изразя първо моето благодарство за това, че ме поканихте. Второ, искам да кажа колко съм впечатлена от вас, момичета, за идеята, за трудолюбието, изтръпвам пак, за мотивацията, за усилията, които полагате. Аз просто, когато се прибрах, то просто ми се появи вашия подкаст и си казах, вау, браво на тези девойки. И наистина, вие сте пример за много българи и се надявам, аз взех пример от вас. Като видях вашите клипове, като видях така, те ми дадоха, може би, моите клипове, които съм качила за английския, те са така заредени от вашата енергия, защото някакси захрани ми се душичката. И наистина искам да кажа браво, Евала, впечатлена съм, продължавайте. Много прекрасни момичета, силни, горди българки, браво на вас и много, много се радвам и ви поздравявам. Искам и да насърча други хора също, че могат да се свържат с нас и да се запознаем, да ни разкажеш историята, да участвате в подкаста. Ние сме винаги отворени и имаме нужда от вашата енергия. Колкото повече, толкова повече. Аз съм така, за пробуждането, за една по-силна и по-сплотена България. Това звучи много патриотично. Ама що пък не? Те много от успелите държави са така. Да, патриоти. Какво лошо има? Така ние сме така, обичаме си родината. Така е, да. Още веднъж много ти благодаря и че желая всичко прекрасно за идващите години в България. Все повече и повече да се отварят врати. Да, дай Боже. Благодаря. И аз ви желая успех и да сте живи и здрави. Благодаря. На първо място. Благодаря ви много, че слушахте нашия подкаст днес. Надявам се да сте били насърчени и да ви е харесало. Със сигурност ще имаме повече подкасти. Затова, че абонирайте се, споделите с вашите приятели и познати и кажете ни в коментарите какво искате да видите още от този подкаст. Благодаря ви много и отидете и направете нещо страхотно днес. Чао!